След жестокия разгром на априлското въстание, Русчушкият революционен комитет пръв България възстановява дейността си. Въпреки терора в града остават да работят Георги Петкович, Тодор Чунчулов, Петрана Обретенова, Никола Табаков, Иван Керемикчиев, Димо Хранов. Те поемат изцяло грижата за ранените и хвърлени в затвора участници във въстанието. Събират храни, дрехи, парични помощи. През есента на 1876 година и българското благотворително дружество Букурещ активизира своята дейност и се налага като централен орган за вътрешността на страната. Дружеството възлага на Русчуклии да организират изпращането на молби и депутации до руския консул в града и да подготвят населението за война. Комитетът откликва незабавно и на 17 ноември 12 членна депутация връчва на консула Кожевников прошение за освобождение на България. Кожевников незабавно препраща прошението до граф Игнатиев, а в придружителното писмо не скрива симпатиите си към българите. До Русчушкото руско консулство е подадено и обращение на българските към руските жени с молба за съдействие и освобождение. От редовете лъха не отчаяние, а огромна готовност за борба. Началото на 1878-ма революционният комитет в Русчук отново е в основата на обращение към руския консул, подписано от 57 представители на българското население от градовете Русчук, Търново, Варна, Шумен и Свищов. Прошението е адресирано лично до външния министър Горчаков с молба руското правителство да прояви настойчивост, за да се осъществят предложенията на великите сили пред Цареградската конференция, защото българският народ, имайки горчив опит, не вярва на провъзгласената нова конституция. Чрез тези прояви на Русчушкия революционен комитет, гласът на българите достига до висшите дипломатически кръгове, които са принудени да се съобразят с готовността му да пожертва всичко пред ултара на Отечеството. Изчерпала средствата на дипломация, Русия започва подготовка за война, а за тази цел се провежда системно разузнаване южно от река Дунав. Русчук е един от сериозните и трудни обекти за проучване и ценни помощници на руското разузнаване стават членове и съмишленици на местния революционен комитет. Още в края на 1876-та в услуга на главния щаб на руската армия се поставя Димитър Горов, който е в постоянна връзка с комитета. Получава и предава важни сведения за неприятеля, така необходими на руското командване. Те съдържат данни за укрепленията, за въоръжението и разположението на турските войски. Редовно изпраща сведения и железничаря Попов, помощник-началник на Сточна гара. Първите секретни информации са за най-голямото укрепление Левен Табия. Благодарение на огромната си находчивост, Попов успява да преснеме плана на укреплението и получава висока оценка от полковник Паренсов, отговорен за разузнавателните действия в Северна България. Информация на русите редовно доставя и революционерът Петър Аргиров, който работи като телеграфист в пощата. Той владее отлично френски и турски и успява да се добере до секретни данни за състава и плановете на турската армия. Поради стратегическото място на Русе, в началото на 1877 година полковник Паренсов лично пристига в града като гост на руския консул. Той успява да огледа и да скицира укрепленията и да проучи кое е най-подходящото място за преминаване на река Дунав при евентуално превземане на града. Русия започва частична мобилизация много преди да е взето решение за началото на войната. Още през есента на 1876 година, след отказа на Турция да се съобрази с исканията на европейските държави, руската дипломация провежда поредица от срещи за неутрализиране на останалите велики сили пред очертаващия се руско-турски конфликт. На 24 април 1877 година в Кишенев
император Александър II прочита манифеста за обявяване война на Османската империя. Българските емигрантски среди активно участват в набирането на доброволци. На 27 юни същата година е извършен десант на части от 14-та пехотна руска дивизия и 4-та стрелкова бригада, начало с генерал Драгомиров при Свищов. Десантът е определен от военните стратези като забележително постижение на военното изкуство. При Свищов руските части са организирани в три отряда – Русчушки източен, преден и западен. Русчушкия под командването на престолонаследника Александър Александрович получава заповед да настъпва на изток. 75 000-ни отряд без особени проблеми преминава река Янтра и завзема Бяла, където се установява за 20 на дни главната квартира на руската армия от 20 юли до 13 август. След началото на войната, русенските революционери продължават да подпомагат тайно русите. Турците стават подозрителни и са дадени поредните жертви. Революционерът Ганчо Карамаждраков е заточен в Диарбекир, където и умира. Изпратен през август в Къстанбол и революционерът Никола Сакеларев, заедно с други двама русенци, Димитър Станчоглу и Георги Николов. Епископ Климент Браницки, това е Васил Друмев, прави опити да измоли милост в тяхна защита, но така и остава, неговите опити остават без резултат и Сакеларев също почива в заточение. Заподозряни и изпратени в изгнание са също Петър Винаров, Върбан Дочев, Михаил Хаджи Костов, Атанас Краев. Те прекарват дните до освобождението в малоазийският град Халеп. Сладкарят Христо Ганев е заподозрян от турските власти, че със съндъците за захарни изделия пренася оръжие за Румъния и без да е потвърдено това твърдение е заточен в Цариград. Също в цариградските зандани от септември 1877 до март 1878 година е изпратен и революционерът Йордан Джумалиев.